Днес, 27 август, е обявен за Ден на национален траур заради тежката автобусна катастрофа в Искърското дефиле. В памет на всички загинали, националните флагове върху сградите на всички държавни институции ще бъдат наполовина свалени. В автобусната катастрофа край Свогия станала на 25 август, загинах общо 17 души, а други 20 са ранени. Те са прияти за лечение в 4 столични болници, а състоянието на някой от тях остава критично. Повечето от загиналите са от Софийското село Световрачане. Сред тях е и момче на 13 години. Хората се връщали от екскурзия в манастира Седемте престола. На един от завоите водачът губи контрол над автобуса, удря леко 4 автомобила, блъска се в мантинелата и пада в дерето до пътя. Вчера прокуратурата обяви, че работи по три основни направления в разследването. Действията на шофьора, автобусният превозвач и неговите задължения, както и състоянието на асфалтовата настилка.